Къде? Ако искаш ти дам аз адрес. Веднага хуквам. Нямам с никаква друга работа. Чакам някой да се заеде. Живея на майка ти путката, апартамент... Точно съм, майката съм точно. На апартамент 10, там къде ти не си ходила. Да, точно съм майката. Така. Ела ми я намери. Къде? Кое ти ямера? Кое да ти ямера? Кажи само кое. Главата ми. Още един път, ако видя да пишеш такива неща, И какво? ще те дам на комисията за защита на потребителя. И какво съм описал? И ти виж какво си му писал. Знаеш кой ми Кой си пише? ти, че на майка му ще таковаш? Те такова бери, спи, бери там. Ай, кой? Така ли? Не е така, айде, чао. Как е? Звънат ми, айде, айде. Картинката, момченце. А? Картинката внимай. Много си як, нали? Не, ама тренирам. Ага. Все пак благодаря. Какво ми се правиш? Добре, айде, дай, че спи. Какво хайде? Звънат ми, те такова. Ще ти звънна, и главата ще ти звънна. Окей, ай, ще ми звънеш чекира. И да видях така са и чао.